Господин Найденов, за какво гласувахте? Гласувах за едно по-добро бъдеще на България. Призовавам и хората да го направят, да гласуват, защото това е единствения начин да тласнем страната напред. И ги призовавам, ако искат да са сигурни, че гласа им ще бъде отчетен, както и преференцията, която са избрали, да го направят с машина. Благодаря.